Да разгледаме този въпрос, още четеме, защото много пъти се повтарят, ти ни го обясни правилно, не съм го обяснил. И тук едно след друго, Здравка тук ли я, нема я, ще разгледаме това нещо, да внимаваме, защото има си хора за всичко. И аз не мога да приема, че това го е казал Мартин Лютер. Тя ми праща тук една проповед на Мартин Лютер. Мартин Лютер на първата неделя след Коледа. Мартин Лютер не вярва в Коледа. Той вярва в Рождество Христово. Въпроса за предузнанието. Който предузна, тях и предопредели призвани по неговата воля. Тях и оправда, а и тях и прослави. Сега ще се опитам да ви... Предузнанието е това, че Бог е вездесъщ. И щом едно дете се роди, той знае какво ще излезе от него. Той знае докъде ще стигне. Какво ще приеме, какво ще отхвърли. За него всичко е ясно. Защото той е вездесъщ, той знае всичко. И затова предопределя тогава, когато види, предопределя някои хора, които си ги избира и ги избира за свои служители. Когато предопредели кои ще му бъдат служители, той обаче призовава всички да дойдат на покаяние. Исус казва, дойдете при мене всички отрудени обремене. И Господ Исус Христос казва, не е по волята на Отца. Той не желае, Бог не желае, нито един човек да погине. Нито един. Но Той е дал свободна воля на човек. Свободна воля и не е като за да бъде различен от животните. Той призовава всички човеци да дойдат при Него по Неговата воля, но им дава свободна воля да изберат. И това е свободната воля, Той призовава всички човеци. Свободната воля на човеците. Когато един човек избере Божията воля, избере Исус да му бъде спасител, той тогава получава оправдание. Той получава оправдание. Всички сме осъдени, човеците сме грешни. Макар че аз не съм съгласен тук с тия работи, че абсолютно всички човеци са през всичкото време на живота и помислите им са само зло. Тук е вземен един стих от Библията по времето на Ной, когато беше така. Ама аз ви питам сега всичките помисли на Йов, Данаил, на Ной, на Елисавета, на Исаия, Еремия, само зло ли беше? Не беха само зло. Не може да се вземе един стих от писанието и всички човеки са зли. И така, след като човек определи своята воля, по своята воля си избере дали да бъде оправдан или да бъде осъден, тогава Божията воля издава, Бог издава или оправдание, или осъждение чрез името на Исус в Марко, 15 глава, 15 и 16 стих. Той е 16 стих. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. С тия предупреждения Господ подтиква хората да направят правилния избор. Да направят правилния избор. Ние отидахме пред един професор, атеист, дали
И му казваме, човече, ти пътуваш, виждаш, ти си мъдър, умен човек, къде пътуваш? Може би след броени часове ще се явиш пред Божия съд или ще отидеш при Исус и ще прекараш вечността заедно с Него, или ще отидеш при Сатана и при дяволите. Зависи от това дали ти искаш сега да сключи мирен договор с Бога и да се помолим. И той се съгласи и каза, защо да не се помолим? И аз вярвам, че той е професор, си избра, направи правилния избор. Докато другия директор, детето му умира и ние му казваме, имаш ли Библия? Да, ето е в библиотеката. Ако ти избереш да повярваш в Бога, че Исус е умрял за твоите грехове и за греховете на твоето дете, детето ти ще бъде изцелено. Искаш ти да повярваш. Вярата не е да спазваш някакви традиции, церемонии, защото много хора се заблуждават и мислят, като вярват, трябва да се кръстат, трябва да... Това не е лошо, че те се кръстат, нека кой както иска да се кланят, да правят 10 поклона или нещо друго да правят. Вярата е да имаш доверие на Бог. Да му имаш доверие, че това, което говори в Словото Божие е истина. И да му повярваш и да имаш доверие. Искаш ли да повярваш? Не искам. Направи лошия избор направи. И какво стана, детето му почина? А мисля, че и той, ако не се покаяш, ще се буди при дяволите. Ето е свободната воля. Човека сам прави своя избор. И когато човека направи избор и каже, искам да бъда оправдан, тогава Бог чрез кръвта на Исус и жертва на Исус го оправдава. И той, който е оправдан, Бог го прославя. Значи отива в небето. Другия, който казва, не искам да повярвам, има свободна воля, Бог също го е предузнал, че ще стигне до това състояние и го е призовал и той е чул, но той отвърне Божията воля, такъв човек получава осъждение и ще бъде погубен. Това е втората смърт. Това е втората смърт. Така. Един пример. Представете си, че играете шах с Бог, който знае абсолютно всички ходове. Какъвто и ход да направи човека, Бог знае какво да му противопостави следващия ход и човека да падне. Може ли човек да играе с Бога шах и да си въобразява, че спечели партията? Няма как да стане. Бог знае всеки наш ход. Той знае какво ще направим, какво ще изберем. И затова ония, които приемат да върват с Божията воля и приемат Неговата покана, и сега, ама какво са виновни тия деца, които умират? Ама какво са виновни сестра ми, брат ми, защо да това, че не вярва? И тук Здравка ми пише, че нейната сестра не иска да повярва в Бога, защото Бог не я е привлекал. Ами Бог я е привлекал. Дали Евангелие? Дали Библията? Да прочете Евангелието, ето го привличане. И като не се съгласяваш, това е предизбирането. Бог е предознал обаче, според неговата мъдрост и всезнание, той знае кой какъв ход ще направи. И затова предварително знае докъде ще стигне човека. Той знае всичко, но ни дава свободна воля. Така че предознанието помага на предопределението, предопределението помага на призванието, призванието помага на оправданието. Бог винаги помага, подтиква човека, помага му да познае, да види, дава му. Едва ли има човек, който в живота си да не е преживял някаква нещо, катастрофа или нещо и да е забелязал, че някой го избавя и някой му помага. В нещо му помага. И това е Бог, който праща ангелите си да му помага, за да се замисли. Или пък го благославя без да има този човек, да има така качество на такъв, че да бъде благословен. И този човек трябва да се замисли. Но гордостта пречи, ние не трябва да забравяме, че пък има един дявол, който пък пречи на човека да направи добрия избор. Пречи му, постоянно му пречи, въздига го,
превъзнася го в небесата и когато му казваме, човече, Бог те е благословил, виж, ето, всичко си имаш, това, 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 той казва, да, благодарение на тия. И вместо да се поклони на Бога, благодарение на тия. Тогава Господ си оттегля благословенията, постват самарите, стига до болести и страдания и пак иска тогава Господ, тоя човек, да се свести и да се опомни. И затова ние сме блажени, защото сме направили добрия избор. Ние приехме християните, че Исус е платил цената за нас. Виновни сме заради многото ни грехове. Виновни сме и искаме да бъдем помилвани. И тогава Господ ще ни помилва, ако го искаме. Но ако не го искаме, няма да ни помилва. Запомнете го. Ето е свободната воля. Ако обаче това, което Здравка говори и иска да каже, че ако Бог не иска да призове някой, той няма да повяра по никакъв начин. И защо Бог не е направил така, че всички човеци да повярват, тогава няма да имаме свободна воля. Тогава ние ще бъдем като кравите, като животните, ще пасеме, ще ядеме, ще ни доят и така нататък и ще бъдем животни, а не човеци. А Бог иска да бъдем творци. И задачата на човек, Бог е създал човека, за да бъде господар не само на земята, не само, но и на Вселената. Защото ние ще видим, дай Боже, да се удостоиме, след като преминем от тази земя, че има хора, които са заместили в небето херовими, серафими, власти, царства и владеят над разни неща във Вселената. И, както казва Исус, ще насядат и ще станат царе и свещеници Богу и Отцу през вечността. Сега няколко думи за проповедите на Мартин Лютер. Първо, аз не вярвам, че това го е писал Мартин Лютер. Това не го вярвам. Започва от тук, че на Коледа той е изнесъл такава проповед. И по-натам, вижте, някои неща, които ми е пратила, за да ме обори тук, че, нали, човека е такъв, човека е инакъв. Всички помисли на човешкото сърце са постоянно и само зло. Битие 6.5. Така е. Обаче не е така, защото има хора, на които не всички помисли са зло. На Дева Мария всички помисли са зло. На Йоан Кръстител всички помисли беха зло. На Елисавета, на другите, на Даниил и Офнали. Всички помисли. Беше по времето на потопа. Ама на Ной помислите зло ли беха? Ами не беха зло помислите. Не беха зло. Той вземал един стих и си прави от него учение. Не може да се прави учение от един стих. Не може. И сега продължава тук, че човек не може да направи абсолютно никакво добро дело. Никакво добро дело, ако не е кръстен със Святия Дух. Ако не е новороден. И цитира Деяния на апостолите 10, когато апостол Петър влиза в дома на Корнели и след като Корнели и дома му чуха проповедта от апостол Петър, те бяха кръстени със Святия Дух. Така е. Но това не може Мартин Лютер да го каже, че преди това Корнели и неговото семейство са мислили само зло. Не е верно. Ние четеме първите стихове. Дойде ангел от небето, застана пред Корнили в 9-я час и му каза: Корнилие, ето ме Господи, твоите молитви и твоите милостини възлезоха за спомен пред Бога. Твоите молитви и твоите милостиви възлезоха за спомен пред Бога. Корнили беше ли новороден? Не беше. Но той имаше страх от Бога. И Корнили е един пример, че много такива човеци, които... Но след това Бог ги води, ето той ги води, потиква го да извика Петър, да му говори, и той му говори.
И какво каза тогава апостол Петър, когато влезна в дома на Корнили? Ето виждам, че Бог не гледа на лице. Но всеки народ, оня, който има страх от него и върви по правото, угоден му е. Зависи ли от свободната воля на човека? Зависи ли? Ми зависи. А ако оня, който нема страх от Бога и върши само зло, ами той не е виновен, защото Бог не го е привлекал към себе си. Ами той много добре знае. Колко пъти Димитър Куличев казва, нема човек, вярваш, не вярваш, който да не знае кое е добро и кое е зло. Когато отива да открадне, знае дали кражбата е добро. Когато лъже пред съда там, лъже свидетелства, за да вкара в затвора невинен и да оправдават виновен, знае кое е добро. Истината е доброто, лъжата е зло. Много добре знае. И затова, ето той си взима тук, аз не казвам, че... аз не го вярвам, че това е проповед на Мартин Лютер въобще. Но това е слага под един знаменател. Папи, епископи, благотворители, манастири, учители, училища, нали, най-различни библейски. Всичко това, всички те са превърнали света в ад. Вие съгласни? Аз не съм съгласен. Не съм съгласен. Сатана, атеизъмът, безбожието, това превръща. Алчността, гордостта, това превръща света в ад. А не благотворителните дружества, свещениците, пастирите. Не е верно, това са лъжи. Това е писано от някой антихрист, който се прави на християнин и уж защищава Лютер. И тук дава за пример, ма как го дава, както дявола. Бъдете свидетели, например, на Корнелиус и неговото семейство. Да, така е. Обърна се, прие Святия Дух, Господ ги посети, но преди да видят Петър. Какъв беше Корнелиус? Разбойник, престъпник. Верно е, има хора, когато Господ приема. И сега тук имам да ви кажа нещо, защото той гърми тук против закона. Закона такъв, закона и такъв закон. Закона е справедлив. Само, че ние сме изпортени и не мога да го изпълняваме. Какво е закона? Да не лъжем. А да лъжем ли? Да крадем ли? Да блудстваме, да прелюбодействаме. И ще ви кажа тук един пример от моя живот. Аз съм го казвал, но пак ще го повторя. За една сестра, ей дава пример тук, че човек със своите поведения, служения, дарби може да се доближи до Бога толкова, колкото една камила да мине през иглените уши. А Исус за друго говори за иглените уши. Взима този пример и го слава където не трябва. По-лесно камила ще мине през иглени уши, нежели богатаж да влезе в небесното царство. Защо ще го слагаш при тия? Като отпърлен заявява, че всички хора са зли до един, ама не е така. Не е така. Радвай се, благодатна Марио. Намери благоволение пред Бога. Как намери благоволение? Нали тя... Според тук неговите приказки, по всеко време всичките му мисли са зло. И обратно, сега, след като един човек е повярвал, след като се е променил, той новородил и така нататък, той вече, само не мога да го намеря, тук пише некъде, той вече не може да върши зло. Не може да върши грах. Така ли? Ма не е така. Може да върши грах. Той пак има свобода. Пак има свободна воля. И аз ви казвам един пример за тази жена Цвета.
е там живее по-надолу на Добротич. Детето и, аз съм го разказвал това пример, си съвие нейния мъж катастрофира на Красно село, кара мотор, удра се в една кола, става катастрофа, пада и умира. И дъщеря му викат на сеанс баща си, ученичка 9 клас, и на този сеанс пада и се парализира. И ние се молиме за това момиче Емилия. Обаче аз сънувах сън, че ми се каза, докато майката прелюбодейства с Димитър, няма да й цера Емилия. Няма да стане. И аз отивам с брат Цецо, отиваме и тя на вратата казва, братя, много интересен сън сънува, идва дама лекар и казват, няма да изцериме дъщерята, идваме само на визитация. Само на визитация. Добре, тя се ядоса и каза, сега ние отиваме в Швеция, там ще дойде Бери Хилли, кой ще те ще идва, Бонки ли, Бог ще изцери. Отидоха в Швеция, покари си камаха пари, се върнаше, не и царя. След това Осборн сега ще дойде в Белград и там ще бъде и царена. Отиха в Белград, нищо. Сега някой друг пришел да в Швейцария, отида в Швейцария, нищо. Накрая направиха някаква операция в Швейцария с някакви пластини там на малкия мозък, нищо. Нищо. Един ден тя ме среща и казва, кога Бог ще изцери дъщеря? Когато се покажа. Аз съм се покаял. Живееш ли с Димитър? Да. И какво се покаял? Къде си се покаяла, бе, жена? Един ден пътувам аз с единицата трамвай и виждам техния блок. И се помолих в трамвая и казвам, Господи, въпреки закоравяването на тая майка, смири се на това дете, парализирано, страшна картина, моля ти се, прости греховете му, то се моли, то вика към тебе за помощ. Моля ти се, смили се на това дете и цери го. И чувам тук, както съм седнал на една седалка на това, в трамвая, от тук, от тази страна към стъклото. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. А той проповедник в целите тия проповеди тъпче Божия закон и казва, това не е възначение, това не е възначение, закона нищо не струва, въпросът е, ние сме спасени по благодат. Ама като сме спасени по благодат, какво да правим? След това, да грешим ли, казва апостол Павел? Да не бъде. Да не бъде. И затова, ако обичаш Панчо, бъди така добър. Той е велик, тая велика проповед, която пише тук, че била на Мартин Лютер, което аз не го вярвам. Е, там я пусни в печката, ако обичаш. Къде да бъде? В печката. Да изгори там. Да не суе тъпче Божието име. Разбрахте ли ме? Праведният Бог обича праведните хора, а милва грешните и нечестивите. Ама има праведни. Бог свидетелства за тех, че са праведни. Елисавета и Захария беха праведни хора, праведни люди. Този еди, кой си беше праведен човек, той ходеше по правда. Сега, има ли нещо за предопределението, нещо да зададете някой въпрос, защото това е мястото, за което пише за апостол Павел, че е място трудно за разбиране. И много хора казват, ако Бог ме е определил за спасение, ще ме спаси, ако ме е определил за гибел, ще ме погуби. Не е така. Бог дава шанс на всеки човек и предлага тогава, ако е така, защо да идва Исус? Защо трябваше да идва Исус? Да страда, да го бият, да го мъчат, да умре на кръста, да просте, да пролее кръвта си. И тая кръв е пролята като агнец Божий за греховете на целия свят. Тя е за греховете на всички човеки. Но получават оправдание ония, които я приемат.
Оние които ја отхвърлят, няма да могат да получат оправдание и царение. Така, питайте, ако нещо ви вълнува по този въпрос. По въпроса за предопределението и предознанието и призоваването. Бог призовава всички човеци да се покаят. Всички, но им е дал свободна воля и спасението им зависи от техното решение, от правилния избор. От правилния избор, знаете за тая картина с Исус стои на вратата и когато художника е представил, въобще и му казали, господине, ама ти тук си забравил нещо, ами тая врата нема права. Той казал, не съм забравил. Тая врата се отваря отвътре. Исус стои на вратата, ако му отвориш, ще влезе. Ако не му отвориш, ще замине. Отиваме този ден, обаждат се по интернет, са писали едно момиче, 22 годишно, болно, тежко болно. Рак на гръбначния стълб. Ние бехме при това професор, рак на гръбначния стълб. Професора стана, рак на гръбначния стълб. И ми се обаждат от Чехия. Идете, дадаха ни адреса. С 300 зора, казвам го, една улица, която върви от номерата 68 и следващия 88. Еми, какви са тия улици? И връщаме се един път, два пъти, гледаме от 68 на 88. А те живеят на 80, номер 80, Свети Климент Охрид. А те са направили улицата така, че до един мост, до една река, после върват нагоре по край моста, па завиват натам и стигат на следващата, а улицата е права. Отиваме, звъниме, тропаме, излиза майката си на кученце, не мога да ви приема. Не мога да ви приема. Ма казвам, обадиха се от Чехия хората, нали, чули са по интернет, зов за помощ, да се помолим и за дъщеря ви. Не, не е добре, сега ще дойде лекар, не мога да ви приема. Ние какво може да направим? Обърнахме си и се прибахме. И на другия ден казаха, че не на другия ден, след два дена, като Коля минаха, вика, момичето е починало. Не мога да ви приема. Защо? Защото идваха, вика, едни евангелисти преди време и пеяха тук и тя се влуши. От това ли се влуши? Че евангелистите са пеяли и са се молили. Вие вярвате ли, че от вас се влуши? Аз не знам кои са били тия хора. Викат зов за помощ, отиваш, вика не може. Исус не може да влезе. Вратата е затворена. Държеше едно кучеце. Жалко за това момиче. Жалко. Аз вярвам, че ако беха повярвали, Бог можеше да го промени, да промени тия неща. Сега нема време. Но можем да прочетем тук от 6 глава нещо. Нали трябва да четеме Словото. След това Исус отиде на отвъдната страна на Галилейското, т.е. Тивериадското езеро и след го вървеше едно голямо множество, защото гледаха знамението, което вършеше над болните. И Исус се изкачи на хълма и там седеше с учениците си. А наближаваше юдейския празник Пасхата, Исус, като повдигна очи и видя, че иде към него народа, каза на Филип, откъде да купим хляб да ядат тия? И това каза, за да го изпита, защото той си знаеше какво щеше да направи. Филип му отговори, за 200 динария хляб не ще им стигне, за да вземе всеки по-малко. Един от учениците му, Андрей, брат на Симон Петър, му каза, тук по едно момченце се намират 5 ечемичени хляба и 2 риби. Но какво са те за толкова души? Исус рече, накарайте човеците да насядат, а на това място имаше много трева и тъй насядаха около 5000 мъже на брой. Исус взе хлябовете като благодари, раздаде ги на седналите. Некои ръкописи на учениците. Така и от рибите, колкото искаха.
И като се наситиха, каза на учениците си, съберете останалите къши, за да не се изгуби нищо. И тъй от петте чемичени хляба събраха и напълниха 12 коша с къши, останали на тези, които бяха яли. Тогава човеците, които видяха знамението, който извърши, казаха, наистина този е пророкът, който щеше да дойде на света. И тъй Исус, като разбра, че ще дойдат да го вземат на сила, за да го направят цар, пак се оттегли самичък на хълма. И когато се свечери, учениците му слязоха на езерото и влязоха в ладията и отидоха отвън езерото в Капернаум. И вече се беше стъмнил, а Исус не бе дошъл още при тях. И езерото се вълнуваше, понеже духаше силен вятър. И като бяха гребали около 25 или 30 стадии, видяха Исуса, че ходи по езерото и се приближиха към ладията и оплашиха се. Но той им каза, аз съм, не бойте се. Тогава бяха готови да го вземат в ладията и веднага ладията се намери при сушата, към която отиваха. На другия ден народът, който стоеше отвъд езерото, като бе видял, че там няма друга ладия, освен една, която бяха взели учениците, и че Исус не беше влязъл с учениците си в ладията, но че учениците му бяха тръгнали сами. Обаче други лади бяха дошли от Тивериада, близо до място, където бяха яли хляба, след като Господ бе благодарил. И тъй народът като видя, че Исус го няма там, нито учениците му, те сами влязоха в ладите и дойдоха в Капернаум и търсиха Исуса до тук. Така, може да седнете. По-натам в своето писмо сестра Здравка ми пише, че дявола също прави чудеса и чудесата не са толкова важни. Аз обаче вярвам, че чудесата са важни. Ако не бяха важни, Господ не беше да ги прави. Защо трябва да ги прави Господ? Ами прави ги, за да може народа да се свести, да се опомни. Точно това е, което нали, говорихме за предузнанието. Бог подтиква хората да се замислят, да разсъждават, да видят, да разсъждават. Ама и дявола ще прави чудеса, па антихрист ще прави още по-големи чудеса. Какви ще бъдат чудесата на дявола? Нали, един свещеник там е писал в интернет нещо по моя адрес, че някаква жена е казала, а отива при Петър Велев, нещата ескалира, там хората значи, получават депресии и така нататък. И той прочел, видел човек и казва, не виждам такова нещо в неговото проповядване и неговото предаване, макар че той много набляга на изцеленията и на чудесата. А това не е толкова важно. Ама аз казвам, че е важно. Аз казвам, че изцеленията са важни. Защото той е свещеник, дето го е писал това, че не е важно, ако детето му е болно, ако жена му е болна, ще го питам дали не е важно. Но поне става въпрос за чуждите деца, ами то това не е важно. Как да не е важно, той ще ми каже Димчо на ден на психиатрата. Младежи, момичета, те е толкови. Обладани. Обладани. Има една легенда за апостол Йоан, като отишъл на остров Патмос. Там имало едно блато на остров Патмос и имало някакъв грамаден вълк. И хората вързвали децата си и отивали там при блатото, кланяли се на вълка и му давали децата си да ги изеде. И го завели там да се поклони и той. Той като видял, казал, Сатана, в името на Исус ти заповядам да напуснеш той остров. Изчезвай от това място. Сатана!
И исчезнал тоя Бог, исчезнал они, те приели християнството, покаяли се и така нататък. И аз като го четах това нещо, си казвам, българските майки връзват децата си и ги водат на тоя звяр Сатана. Купуват им Хари Потър, купуват им разни маски, сега Хелоуин, да празнуват празник на мъртвите. Какъв е това празник? На мъртвите, на мъртвци. А католическата църква го е празнувала като празник на всички свети. На все свети, ама не на всички вампири, както сега се го изопачили. Сега празнуват на всички вампири, таласеми, караконджоли и така нататък. И децата ги правят с рога, с не знам какво. Какво правят тия родители? Носат децата си на Сатана. И психиатрите са пълни догоре. Пълни догоре. Какво направи Исус? Той знаеше какво ще направи. Филипе, откъде да вземе храна? А, откъде ще вземе храна? 5000 души. Какво представляват 5000 души? Ами един малък град. Само мъжете. Като имате предвид, че жените винаги са повече на събранията, и тук са повече, и на други събрания, жените са повече. А има и деца, примерно 10 или 15 хиляден град да бъде нахранен с 5 ечемичени хляба и 2 рибки. Как ще стане това? И аз също това съм си спъвал. И казвам, Господи, това как ще стане тая работа? Как ще стане? Ами как ще стане? Ние вярваме, апостол Павел казва, че чрез него всичко е станало. Всичко. Чрез него е станало всичко. Апостол Йоан също пише, чрез него всичко е станало. Той е Словото на Бога. И Бог като каже, всичко се върши чрез него. И какво е за него? Да направи хляб. Или да преумножи рибите. И тук при нас идват хора и казват, че умреме от глад. Леле, закъсваме се, а какво ще стане? Не се бойте ме, Господ ще направи така, че ще умножи хляба, ще умножи и рибите. Ще умножи рибите. Не бойте се. Ама уповавайте първо на Него. И търсете първо Неговото царство и Неговата правда и другото ще ви се прибави. Обаче, това, което ми се обаждат, нали, обикновенно казват. Първо това да направим, първо това да направим, па после ще потърсим и Бога. И така, тук ми се обадиха няколко души, едно момиче Марина, от вчера, онзи ден, вчера днес е два на изпит и не може. Трябва да изкара петица, трябва да изкара шестица и се отказала и се я скъсава. Тя баба и се обади там. Да се молим и Господ да й даде здраве, да не пострада. И тук идва Андрей. Тук има един човек, едно момченце, носи 5 ечемичени хляба и 2 риби. И ги дава, ги донася пред Исус. Е това нещо, което ние може да предложим пред Бога. Малкото нещо, което Бог може да го умножи. Ето ние говорим, че тук не събираме десятъци, не събираме дискуси и Господ се грижи. И Господ наистина се грижи. Наистина се грижи, аз съм свидетел. Докато маса, пастири казват, какво говориш? Никой нищо няма да даде. Няма да може да се оправим. Но той ни дава толкова, колко ни трябва. Не ни дава повече да трупаме. Да трупаме пари. Нали? От сиромасите. Донесете ги тука. Хората да насядат, събраха ги, накараха ги да насядат. Исус благослови хляба, благослови рибките и даде на учениците и те започнаха да раздават и започнаха да раздават и така
се наситиха тие 5000 мъже. И тогава Исус заповяда нищо да не се изгуби, съберете всичкото това и събраха 12 пълни коша с каша и останали от тая храна. И тук ви казвам, дори аз съм свидетел, когато бех болен, бях отровен, Господа ги помила тия отровачи, 77-ма година, бех на село, когато бех здрав, аз ходих по реката и с ръце ловех риба. Бех, може би, втория в селото, имаше един Стоян Мечкаров, който беше най-добрия, аз бех след него. И каза, Господи, не мога да хода, да отида да си хвана риба, не мога, нема ми пари да си купа, прати некой да ми донесе риба. Защото ми се дояде риба. Излизам вънка, градината, тръгвам по пътеката, който идва от там на село, знае, от стълбите, тръгвам в ляво и малко настрани от пътеката е такава трева, беше обрасла, нещо мърда. И когато отидах, видях една жива риба, скача там в трева. За хората може да не е вярно, но аз го казвам пред Бога. Пред Бога го. За хората може това да не е вярно. Може ли Господ да ти донесе жив? И сега почнаха там, казах го на някои брат и сестрите, е, някой штъркел, вика, е носил за гнездото си и е кихнал и е изпуснал рибата. Ами не знам какво е станало, ама защо е изпуснал точно па на моите пътеки? Не я изпусна там на асфалта, ами точно на пътеката ми я изпуснал. Значи Господ контролира всичко, нема да умрем от глад, нема. Когато напусках завода, един от директорите казва, като гладно куче ще те накарам да обикаляш оградите на завода. Няма да стане. Няма да стане. Не съм си легнал от тогава, от 77-ма година до сега, гладен, освен ако аз съм пожелал да не вечерам. Винаги Господ е промислил за храната ми и за питието ми. И сега сестра Здравка казва, и бесовете правят чудеса, и антихристите правят чудеса, и врачките правят чудеса, какво толкова за чудесата? Аз обаче се радвам на чудесата. Вие радвате ли? Да. И аз се радвам. Един човек, който е болен, на смъртно легло, Цветанка Харизанова, други, Димитър Шишков, моята племеничка, Румяна, рак на генитали. Сега е в ЮАР, там работа. Димитър Шишков, жив и здрав е. Лекарите, като го прегледали, му казали, след 3 месеца ще дойдеш, една сестра ще иде да ти бие инжекции обезболяващи и след 3 месеца ще дойдеш да те оперирам. А те са му направили сметка след 3 месеца да си заминат. И той, нали, след молитвата отива, и вика, искам, казахте да дойда, нали, за операция. Гледат го, слагат го, там търсят. Ръцейки тъсват, так няма нищо. Абе, ти си подиграваш с нас, бе. Ние тук сме затънали до гуша в работа. Кой ти каза? Ами, еди, кой си лекар? Вика, той е лекар. Я да видя тук. Гледат това, гледат тия изследва, гледал ни. Димитър, кой ти се ръка? Ма, вие доктор. Той казал, аз? Аз да си се. Абе, викам, защо си го излъгал? Ма ти каза, като оздравея да не бия барабана, а като ме попитат да кажа, ами той те пита сега. И той му казал, отиваш в районната поликлиника, даваш документите на главния лекар и той ще каже какво да правиш. Отидах, той гледа едните, гледа другите, гледаме мене, гледа това, гледа това и накрая той. Димитър, кой ти цари? Тогава вика, намерих, понеже той вика еврей, намерих сили да му кажа, Бог! И той ме погледна стресна се и така се гледаме, вика 5 минути. Не говорим и двама. Накрая наведе нещо, глава написа там на картона, вика, в понеделник на работа. Кой го цари? Да се радваме ли? Питайте майка му дали не е радостна, питайте приятелите му дали не са радостни.
Нема нужда од чудеса. И как да нема? Ако Господ счита, че нема нужда од чудеса, тоа нема да ги прави. Ама човек може да види чудеса и да не повярва. Може. Ама човек, който види чудеса и се насърчи, ще се укрепи вярата му, че Господ е жив, че е реален. Че е реален. Нахрани ги Исус там, защото се смили за народа. Ами смили се и ги нахрани. И не само там, още и път ги нахрани. На друго место. И прави чудеса. А и това ходене, неговото по... Защо трябваше да ходи отгоре по вълните? Защо трябваше, щом вие днешни фарисеи твърдите, че нема нужда от чудеса? Значи Исус Христос е сбъркал, че е тръгнал по водата. Тръгнал е по водата и те се изплашили, мислят, че е дух той. Не бойте се, аз съм. Не бойте се, аз съм. И апостол Петър, да дойда при тебе, ела. И тръгва и той по водата. Обаче погледнал водата и се усъмни и почва да говори, Господи, спаси ме! Защо се усъмни маловерецо? Защо трябва да е писано това тук? Ами да се насърчим и да знаем кой е Исус. Защото Исус управлява и земното притегнане. За него не е проблем да се издигне и да отиде в небето. Кой е Исус? Исус е Сина на Бога. Не е само човек, Господа Яховисти, Господа Кришнари, Господа Мюсулмани, не е само човек. Не е само човек, Сина на Мария. Чита една книга сега, некой ми е дал, Аллах моя отец. Некоя мюсулманка там, жена на дипломат от Пакистан, която и казват там тия мисионерите, моли се на Бога и питай, наречи Бога свой отец, защото всички ние сме негови деца, нали, всички сме дело на ръцете му, но тя не може да го нарече отче или отец, но в крайна сметка успява да го нарече отец. Успява да го нарече отец и се възмущава от това, че там в Пакистан са убили две деца, едно момче, едно момиче, което са повярвали, станали християни и мюсулманите са ги убили по коварен начин. Всичко се знае, властите знаят, кой е убийца, нищо не правят, защото това е отмъщение. И сега чуваме там в тая исламска държава, че избиват децата. Обаче точно това е накарало тая жена да се замисли. Каква е тая моя религия да трепе децата? Каква е тая религия да избиват децата? Какво е това? Бог ли? Бог говори в Еремия, говори в Езекиил. Правите това, израелитяните са го правили. Носите, карате децата си през огън и ги принасите в жертва. Което и на ум не ми е помислил. Не съм помислил, казва Господ. Какво правите? Кой ви е казал да правите това? Кой ви е казал, мюсулмани, да избивате децата? Аллах ли? Сатана, шайтан ви е казал да избивате деца. Аллах няма да кажа, избивайте децата. Защото са християнчета или не искат да се откажат от Христос. И кому служат? Служат на сатаната. И ето, тая неправда я кара тая жена да се замисли и да преви Исус. И слага Библията, чете Библията, чете Корана, чете Библията, чете Корана. Господи, къде си изявен? В Библията или в Корана? И чува ясен глас. Аз съм Богът на Библията. Там съм изявен. Не съм в отмъщението, а съм в милосърдието. Нашия Бог е много милостив, много жалостив, а не отмъстителен. Наистина, след като се натрупат много грехове, самия грех вече ще ни ликвидира. Трябваше ли тия чудеса да станат? Щом са станали, трябвало. Не можем и да отпърляме чудесата. Не можем и само да вземе Библията, само като една книга, една теоретична книга и така нататък и да твърдиме, че нали, по-натам Здравка ми казва тук сега за някакви хора, които си купили някакви там идоли от Африка и който се докоснал до тая черна там
нали, дървени от Махагоново дърво, ние ги видехме в Люли в един дом. Жена, която не е забърменяла, като се докосне и забърменяла. И това го прави, вика, дявола. Но аз не го вярвам, че така забърменяват тия жени. Че като се докоснат до идолите. Това не е верно. Ама Бог може да го направи. Бог може да го направи. Аз съм съгласен, че Бог може да направи. Тоест, дявола също може да направи чудото. Може. Може да прави чудо. Но чудесата на дявола се различават от чудесата на Бога. Чудесата на Бога са да изцери, да благослови, да помилва. Чудесата на дявола са да смае хората. Да смае. Некой да се дигне във въздух и да каже, ето, дявола ме носи като това, копър филт или некой друг. Верно е. Има и такива лъжливи чудеса. Исус казва, внимавайте, защото ще дойде Антихрист и ще почне да сваля огън от небето. За кво ни е този огън? Защо ни е този огън от небето? Той ще излекува ли хората? Ще прости ли греховете? Няма да им прости грехове. И он е, който има Божия дух, има Святия дух, той ще разбере кое е чудо от дявол и кое е чудо не е от дявол. Кое е чудо не е от дявол. А освен това и самият дух ни предупреждава за фалшивите чудеса. Той ни предупреждава за фалшивите пророчества. Сега, чета едно откровение на Ол Пекман, 1992 година, голямо съживление в България, тоя народ целия се променя. Промени ли се българския народ? Не се е променил. Даже по-зле са. Променил се за лошо. А? Променил се, ама за лошо. Променил се, ама за лошо. Разбрахте ли? Какво е казал Ол Пекман? Едно фалшиво пророчество. Едно фалшиво пророчество. Ние отидахме на негова конференция и наслагали там Блага вест. Ели Мария, или Исус. Ели Мария, или Исус. Ама не може ели Мария, или Исус. Просто не може. Защото и Мария, и Исус са едно. Те не може да ги делим. Или Святия Дух, или Исус. Или Бог, или Святия Дух. Не може. Те са едно. Където Исус, там е Святия Дух. Ако с Божия Дух басила изгонен, дошло е до вас Небесното Царство. Дошло е до вас Небесното Царство. С Божия Дух изгонвам бесове. И ще дойдеме с Отца и с Святия Дух и ще направим сърцето ви обиталище. Как ще стане? Не знам, но го вярвам и не го делам. Не го разделям. И приемаме и трите. И сега има хора, които не искат да приемат Святия Дух, защото, нали, разсъждават по същия начин. Щом съм приел Исус, приел съм Святия Дух. Не е така. Ако беше така, Исус нямаше да каже, стойте в Йерусалим и чакайте, докато се облечете със сила отгоре. Чакайте. Какво да чака? Обещанието от Отца. Чакаха и на Петдесетница какво се случи? Като силен вятър, огън, огнен пламък върху главите на апостолите и святите жени, заговориха на чужди езици. И сега някои проповедници казват, това е дадено за църквата, веднъж за винаги, няма нужда повече да се повтаря. Така ли? И вие ли мислите? Аз не мисля. Повтори се в дома на Корнили, по трети се в Ефес, по четвърти се в Самария. В Самария. И когато полагаха ръце апостолите, слизаха си святи и те говореха на чужди. Когато проповядваше апостол Петър дома на Корнили, слезна Святия Дух, чуха ги да говорят на чужди езици и да величаят Бога. Какво пречи на тия човеци да бъдат кръстени и заповядат целият дом да се кръсти в името на Отца, Сина и Святия Дух. Повтаря се и днес. Това кръщение се повтаря и днес. А знаете ли, кои са против духовно кръщение? Които не са го изпитали. Кои са против дарбата пророчество? Които никога не са имали пророчество. Кои са против дарба видение? Които никога не са имали видение. Те са против. Те са против. Той, който е имал видение, който е чул Божия глас. И затова Исус миналият
миналата събота, сега в събота прочетахме. Нито образа сте му видели, нито гласа сте му чули. Не са чули нито образа на Исус, нито са чули гласа. И сега има теоретици, които ама така пише Библията, никой не е видял Бога, никой не го е чул. Ами три пъти има в Евангелията, където Бог проговори. С мощен глас проговори и каза: Той е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение, не го слушайте. А те къде са им ушите? Ето казва Димчо глух за истината. Ви глухи са били. Когато се препираха един път, Той е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Когато бяха на планината на преображението, отляво и отдясно беха Моисей и Илия, засени ги един облак и чуха тоя глас. Той е моят възлюблен син, в когото е неговото благоволение. Ето, тия човеци са чули, но другите не са чули и не искат да чуят. Те и да чуят нещо, не искат да го чуят. И аз съм чул тоя глас, който каза: Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Какво да правим, Господи? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с небето. И затова печатаме това мирен договор. Който го приеме, печели. Който го отхвърли, губи. Губи. И когато го написах, две мили сестри, познавам ги, ще ги кажа които са. Те са покойници, двете. Едната беше съпруга на брат Тодор Енчев, а другата на Бранко. Зина Бранкова и Мария Енчев. Като прочели мирния договор, застанали пред събранията и казали, женските събрани, Петър Велев нещо е мръднал. Значи той се е вманячил. Какъв мирен договор? Пистия глупост. Разболяха се двете от рак. И аз се моля и казвам: Господи, прости им, защото не знаят какво говорят и не знаят какво върши. Брат, покойния брат Игнат дойде, нашите събрания казва, идвам от женското събрание, Петър Велев, мошеник, чарлатанин, маняк, не знам какъв. Викам: Господи, прости им. Обаче Господ ми казва: Няма да им простя, защото знаят какво вършат и знаят какво правят. Няма да им простя. Ама прости им, аз им прощавам. Ти можеш да им простиш, но аз няма да им простя. Защо? Защото има едно слово, което казва: Който нарече брат си безумен, какво става? Виновен за генатолия. Ама аз съм пастир, ама аз съм жена на пастир. Ама може всичко да си. Кой ти каза да наричаш Петър Велев безумен за това, че е написал мирния договор? Какви мирни договори? Какви са тия договори? Пише в Библията. От Христова страна ви моля, братя, помирете се с Бога. Помирете се с Бога. Бог го говори. И сега в събота, не знам, чухте ли Димитър Куличев казах, когато се отричахме по мирния договор, почувства голямо присъствие и помазание. Е, там седеше и го казах. Значи, вредно ли е да го правим? Опасно ли е? Фалшиво ли е? Фалшиво ли е? Затова ние продължаваме да се молиме Бог да ни ръководи и да ни говори и да ни предупреждава и да ни предупреждава. И аз се радвам, че има и такива хора, на които Бог дава откровение, дава пророчества, но обикновено тия пророчества са: църкво моя, покай се. Покайте се, обърнете се, оправете живота си. Това е от Бога. Ако не се притеснявайте, сега България, цяла България ще гръмне, ще повярват и нито един човек няма да отиде в ада. Не може да е от Бога. Не е от Бога. Бог не ласкае човеците и народите. Бог казва на народите: Опомнете се, защото греховете ви върват след вас. Опомнете се и пазете се. И така ние вярваме, че Исус е ходил по водата.
Аз го вярвам. Той е ходил и апостол Петър е направил няколко крачки, но сега да не тръгнете по водата сега. Нека да като идете долу в реката и да кажете, а да видим дали мога да хода по водата, защото има един случай в Южна Корея, две момичета, водата наводнение и те казали, Бог ще ни опази и тръгват към водата и водата ги помита и ги отвлича и те отиват при пастир Чове. Защо така? Защо не ги опази Господ? Бог ли им каза да отидат по водата? Не, и като не им е казал къде са тръгнали. Ама нали може да тръгнем и ние да правим чудеса? Не може да тръгнете, защото ако тръгнете, изкушавате Бога. Когато тръгнете да ходите по водата и Бог не ви е казал, дойди, ела, ходи, изкушавате Бога. Аз ще отида в една дискотека и там ще обърна младежите, няма да ги обърнеш. Ако Бог ти каже, иди в дискотеката, той знае за какво те праща. И тия там младежи ще се обърнат. Но ако не ти е казал, не ти е място там, защото има Слово Божие. Не ходи в пътя на грешни. Не слушай съвета на нечестивия. Не седи в събранието на писмивата. Не седи там. Не седи. 2-3 пъти ми се обажда някаква жена. Любен Дилу, син те кани на едно предаване. Викам, доколкото знам, вие се занимавате там хумор, сатири и забава. Да, нямам работа там. Защо? Защото нашата проповед е сериозна работа. Не е за подигравка. Ама не е нищо, нека хората да чуват. Ще се помоля на Бога да видим и дали какво да правя. Господи, да отида ли на това предаване, дали може много хора да чуят там. Чух само една думичка. Не! Обажда се жената, викам, не, няма да стане. Ако вашето предаване беше сериозно, ако говорихме за вероучение, за нещо друго, но за хумор, сатир и забава, да се подиграваме там с вярата, няма да стане. Затова питайте, Господи, да отида ли? Да възляза ли, питат апостолите? Възляза. Да отида ли в Асия? А те пише тук Азия. Не Азия, Асия се казва, тая област в Турция. Да отида ли? Не. Не отивай. Иди в Македония. Господ каза на апостол Павел. Иди в Македония. Там нямаш работа. А там, в тая Асия, са точно тия, за които говорихме миналия път, Мосок и този Тагорма, за които някои читат, че това са московчани, Рос, Мосок, Товал. Точно там те са живяли. Те са живяли точно там. А някои проповедници пишат цели книги, аз съм чел такива книги, това е Москва, това е Русия, това са тверците, това са не знам кои са. А това е лъжа. А това е лъжа. Може да има московци, които да са антихристи. И има. Сигурно има. Но има московци, които са християни. Може да има софиянци, които са антихристи. И сигурно има. Но има и християни. Не може под един знаменател. Не може да ги слагаме под един знаменател. Така ще стане, това ще бъде. И така, ние верваме в чудесата. Сега ще се молиме. Имам само тук една бележка. Преди малко дойде една сестра, много повярвала от Пловдив, от дома. И жената казва, отива при една жена парализирана. И понеже е чела някакви книги, казва, имам ли право да гона бесовен? Ще се молим и за тази сестра, за Бистра. Болната се казва Недялка, тя е болна от артрит, нещо краката и
така твърди тази жена, че пръстите така са се раздвоили на краката, че са се свили така и така некакси, че се е получило като копита. Като копита с два разделено. И казвам, ти питали е тази жена, вярваща ли е, вярва ли в Исус? О, много е далече от вяра. И решаваш да гониш бесовете. Нема да стане. Нема да стане. Исус отиде при парализиране от 38 години и каза, искаш ли да оздравееш? Ами, иска, разбира се. Ама той трябва да каже иска. Какво искаш да ти сторя? Да ме очистиш от проказа. Ти какво искаш? Да прогледам. Човекът трябва да каже искам. Разберете го. Не отивайте, защото ще пострадат. И после ще пищите, защото отиваме да се прославяме и да изгоним бесовете от човек, който не вярва. Отиваме на чужда територия. С Количев Димитър се молихме един час някакъв клуб до кино Петър Берон, имаше там на СДС-то. Докараха едно момиче в 8 или 9 клас. Беше, ако не се лъжа, от Дупница. Имало от Дупница евангелизация. Евангелизатора казал, сега се обърни наляво и кажи на приятели, всички дяволи и бесове, бягайте от моя брат. После надясно, бягайте, после напред, после назад. И това бикало там детето и като го чуват дяволите и казва, тук е на главата ми, тук е на крака ми, тук е на ръката ми. Оле, ле, пищи, ние се молиме там, полагаме ръце, в името на Исус, излез, махай се. Един час се молихме, това дете се оправи. Кой е виновен? Евангелизатор. Ама как може това дете? И аз се питам. Ти участвал ли си в спиритичен сеанс? Да. И как ще гониш бесове, като си участвал в спиритичен сеанс? Ти гледал ли си? Гледал съм. На това правила съм. И тръгва да гони бесове. Една евангелизация имаше и брат Тодор ми казва, ти ли ми каза, се обади майка. Вика, жената, която е до тебе, е съпруга на... Кобрат. На Кобрат Томо. А той е шеф на окултистите в България. И той е на Авона Божия църква, беше... Англичанин. Англичанин, ето бил в Украина, в затвора, не знам къде е бил. Голема работа. И каза сега, обърни се и положи ръка на приятеля си и тя посега да ми палая. Викам, не, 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 няма нужда да ми палая. Тая окултистка ще ми положи ръце. И той дава ли сметка какво говори? Тая окултистка ще ти положи на ръце, се прибереш на качулан и се чудиш откъде ти, тропай откъде ти. Как ще полага ръце тя? Окултистки. Аз го чух. Кобрат Томов по телевизията казва, ако намерите яйце, ако намерите магия, моля ви се, не ги хвърляйте в огън, не ги хвърляйте в течаща река, защото духовете се връщат върху магиосниците и магиосниците страдат. Магиосниците, вика, страдат. И призовава от екрана да си търпиме магиите и да си ги носиме там и да не ги хвърляме в печката и в огън. Хвърляйте ги в печката и в огъня да се опомнят магиосниците. Да се опомнят. Добре, да се молиме. Значи аз предлагам тази женица, която сега е повярвала. Тя ходи от църква на църква, ходила е на зъбчето, влиза и в православната църква се моли за тази неделка да я доведе Господ до покаяние. Сестра Мария, знаете, Марето, се оплака, че нещо я боли врата и се оказало, че имало шип на врата. И тоя шип лекарът казал, а, това не се лекува, така ще го караш да си жив. Но това не се лекува от докторите, ама от Бога се лекува. Ето аз съм свидетел, казваше се Ксения тая жена. Целият и гръбнак беше ошипен. Двете раменни стави изкривени от артрит. Спеше така на ръцете и на колената. И така да легне, и така, и така, болки, и по корем да легне, болки. И се молихме за нея, Бог да я цери. И сестра и вижда видение, че идва някаква ръка, не човека, само ръка, до тук бяла ръка,
и прави така по гръбнака. Първо прави така отгоре по рамената и прави надолу така. На другия ден целият се събужда здрава, нищо не я боли, правят снимки, правят снимки и се оказва, че шиповете ги няма. Артрита го няма. Гледат едната снимка, гледат другата снимка. Докторите питат, какво станава и кой те цели? Молихме се на Бог и Бог ми цели. За нас са снимките на архимандрит, покойния архимандрит Серафим от Руската църква, той горе в Княжево беше. Кой се моли за теб? Абе, един Петър Велев. А, Петър Велев. То няма да го, той е сектант. Няма да го поздравяват. Няма да го поздравяват. Той е написал много хубави книги. Аз имам негови книги. Нашата вяра, нашата любов, нашата надежда. Много хубави книги. А вижте каква му е реакция. Абе, вместо да се радват, тая жена се мъчеше. Страхотни страни, страхотни болки. Бог е и цари. Той е сектант. Вика, не го поздравяват. И те идват и ми казват. И аз казвам, какво да правим? Вика, виж какво, ако не ме поздравявате, мен няма да ме боли. Ако искате ме поздравявате, ако искате не ме поздравявате. Аз ще ви поздравявам, па ви, ако искате не ми отговаряте. И те се изпогледнаха с страх. А, ще те поздравявам, ама на него няма да му казвам. Виждате ли какво учат хора? Да не поздравяваме тие, че са евангелисти. Аз съм чувал на нашата улица, говореха там хората невежество. Абе там на една улица, вика, има едни евангелисти, ама те евангелисти не са българи. Абе какви са, бе? Какви са, бе? Те не са, вика, българи. Добре, ние ще се молиме за тия хора, за сестра Мария, Господ да стопи този шип и да го махне, и за Валентин, майка му се обади, от Елин Пелин, в много тежко състояние, вилнее това Валентин, от може би църквата там на Томи, и ме пита да вика ли полиция, какво да прави, ами викам, ако налита да те бие там и да ви бие, ще трябва да потърсим и земните власти, да се защитим. Ето вие вижте какво направи сестра Марта, ще се молим и сестра Марта и за Николай. Той блъска по стените, вилнее хората, от хода се събрали и казали, ще ви изселим. Правиме една молба, ние идваме от работа вечерно време, той по цяла нощ блъска треска, ние не мога да спиме, утре сме на работа и ще ги изселят. Вика, какво да правим? Молиме се за Николай, но няма резултат. Покайте се, има причина. Викаме, извикай, закарайте го. Малко там в психиатрията да го полекуват. Ма това е дух, знам, че е дух. Въпреки това, нека да види и другите хора там, какви са. И сега, нека да ми се сърди, ако искрено се обадил на сестра ми, Николай там е отслабнал, много отслабнал. Един ще ви кажа колко отслабнал. Сигурно е 120 кг. Или е много отслабнал. Нека отслабне малко. Нека... Панчо е ослабнал, ама нема проблем. Нема проблем. Тая нощ сънувам, че имам някакъв апартамент в някакъв блок. Много модерен блок, влизаме там в блока и трябва да се кача, аз съм на 5 или 6 етаж и Панчо се разхожда там в фоето. И отивам при асансьора и какво да видя при асансьора? Сложена една маса, голяма, с разни кусоти, манджи и храни. За да ходиме нагоре, да ни е по-леко, дявола ни слага тук едни манджи, едни кусоти, пържоли, давай, и сега олеле, високо кърво. И тук, когато се молим, го повтарям това, Господи, защо толкова хора имат високо кърво? Каква е причината? Една ръка виждам наради кебабчета, пържоли, кюфтета, е така кашкавал, наредени тук, за това имат високо кръв. А Панчо ще ви каже, колко ти е кръвното, Панчо? Имаш ли високо кръв?
Добре, да се молим и за тия хора. Ако ви имате нужди, предложете ги, кажи, брат Христо. Преди спомена за шипа на сестра Мария, преди няколко години сутрин се събуждам, тук ме е схванато всичко, като дигна глава, така и почва да ми се вие сега. Не помня, предлагал ли съм, не съм предлагал, обаче това изчезна. Бе, как стана? Еми да, Господ те направи. Сега не се сваща врата, но като кажа така, не ми се вие сега, слава на Бога. Благодаря на Бога. Имам тук по пръсец се опитва да ме такова разни открити, какви са разни тук на времето съм се удил. Той обаче Господ знае да ги махне, да мога да си имам. Амин, амин. И изпълнявам заповед да представям народа и страната ни за спасение. Как ще спасение? За защита на тия беззащитните от нечестиви човеци, защото няма кой да ги защита, ако Господ ни ни защити. Артрит също сестра ви имаше на ръцете, си беха и поистривали. Само на единия пръст, тук е нещо, така ми се подебрява. Беха и се поистривали. И тя, някакво откровение се получила, че да вземе див кестен и да спи с дивите кестени. Слага ги в ръцете си и така няколко дни спах с дивите кестени и ръцете се оправи. Не знаем, ама когато Господ даде нещо, може да се опита и другите да опитат. Също и тази жена да опита да сложи в чорапите кестени, да спи с тех и да види дали няма да има промяна. Добре, казвайте други нужди. Аз искам да се моля, да на краката ми болят, изморявам се. Бърга малко, 5-6 крачки и си изморявам. Чакай. Краката ми болят. Краката ти болят? Да. Добре. Настрана за краката. За съпругата и ти как е? Снежа. Много е по-добре сега, брат Петре. Тя в миналата седмица, по-миналата, каквото пиня, ако тази сок, всичко изхвърляше. Сега се храни. Сам вече, да, отделяхме се, започва да пие повече сокове, започва да се храни по-добре. Значи започва възстановяването. И нека се помоля на пак за пълно... Пак, Снежана, за пълно освобождаване, но тя да се захранва по-малко, нали, щом не е яла толкова време. А Йордан, какво става с Йордан? Пещер. Слава Богу, има подобрение. Подобрение. Ще продължим молитвите и за покаяние. Добре, добре. Се молим за Йордан. Господа го крепи. Димчо, какво става с баба Димка? Има ли информация нещо? Много кълне. Майка е води на доктор, днеска са родини на нотариус да пише там, да, че Вучо да изима пенсията, защото тя не може тя не мога да ги взима. И тя там пусто и да опростя да почна да ги кълне, тя мисли, че е водят старчески дом. Еми тук имаше някакво видение на Христо ли беше, че камъни се пърлят по прозорците, това са клетви. Ма не може, не може. Вярващи хора не бива да кълнем. Не трябва. Сега тук ме питаш тая жена, че я накарали да се закълне нещо, което е говорила истината. Каза, закълни се в децата си. И вика, аз се заклех. Ама истината ли каза? Истината ми не се бой. Ама по принцип не се кълне. Защото някой път може да не е истина. Ние да си въобразяваме, че това е истина. Да се заблуждаваме и тогава тая клетва, карвате. Какво се кълнеш? Като не иска да те слушат, заминавай си и не го... Какво ще му доказваш на това, дето не иска да ти вярва? Не се кълнете нито в главите си, нито в небето, нито в храма, нито в нищо. Не се кълнете. Добре, друг има ли? Кажи. Предлагам нуждата за майка ми Емиля за болно изцерение. За кой? Беше направена операция. И след 6 месеца ще се види какъв е резултат. Кой? За майка ми Емилия. Операция ли са и направи? Бяха и направили операция, тук се молихме. Да. След 6 месеца ще се види каква е... А, ще се види резултатите. Да. Господ да я изцели за пълно изцеление. Сега от Варна се обади Светослав. За Надинко брат му, Иван, как се казваш, Иван, дето там беше в Бачо Киров, Динко от Козаре, Динко, не Городев, другия Динко, брат му е, Иван, колта глава.
са му направили операция от рак и го чакат да умре. И ме питат, вие знаете ли, молихте ли се? Ме не знаеме. Никой не ни се обадил, никой не. Но ние сме длъжни да се молим за всеки християнин, Господ да се смири, ако има грехове за изповядане, да бъде сила да ги изповяда. Да се молим и за радост на Светослав, дъщеря му. Тя се от време на време се отклонява от вярата. От време на време отива в Германия да работи, отклони се от вярата, отклони се от мъжа си, отклони се. Нека радост да чуе, ако ма слуша, в посланието към евреите е записано 10 глава, 38 стих, а праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Ние не сме от тия, които се отклоняват, а вярваме за спасение, а те се отклоняват за погибел. Всяко отклонение може да стане за погибел. Затова нека внимава радост. Той предложи и некъв, аз го записах, ама не в този лист, понеже тая жена сега дойде, при Пряни бехме там, некъв човек от Варна, Господ го знае, да се молиме за него, за неговото изцерение. Нали, те там казват, че са добре във Варна, събират се, молят се, Господ да бъде с тях. Нека се молим. Който може да коленичи, който може да се изправи. Слава да бъде името ти, всемогъщи Боже, идваме при теб със съзнанието, че сме грешни човеци и те молиме да ни помилваш, да се смириш над нас, да погледнеш на нас през жертвата на Твоя Син, през кръста на Господ Исус Христос, и да се смириш над нас и да ни помилваш и да ни цариш. Молиме те за майката на Гергана, да й дадеш съвършено здраве. Тя е оперирана, но след 6 месеца трябва да бъде на контролен преглед. Молиме те за Снежана, която не е яла доста време. Помилвай я, развържи я и цари я, Господи, и смили си за нея. Молиме те и за тая жена Недялка, която е с изкривени крака от артрит, подари спасително покаяние, помогни да се свести, да се упомни. Господи, помилвай я. Сина Давидо, смили се за сестра Мария и стопи тоя шип на врата й. Стопи тия шипове и премахни артрита, освободи я и цари я, Господи. Молиме ти за бабата на брат Димчо, Димка, говори на сън, стресни я да престане да кълне, защото оттам и са проблемите. Да престане да кълне, да престане да мисли за отмъщение, защото отмъщението е Твое. Мили се за брат Иван и сестра Мария, за техния дом. Мило за този дом, Господи, помилвай ги, да настане мир в този дом. Молиме те за сестра Ивана и за баща Йордан. Господи, по-добре, но те молиме още по-добре да стане, да може да самообслужва, да ходи, да не бъде в тежест. Благослови и сестра Лиляна, благодарим ти за развързването, освобождаването. Благослови баба и Мария, благослови и Надежда, целият дом и род, благослови ги, помилвай ги. Господи, молиме те за сестра Ана и Церия и укрепи здравето и силите и да може да си ходи, да си идва на църква и цери краката и помилвай я, смири се за нея. Милост за сестра Ваня и за нейния проблем, разреши го по най-правилния и най-лесния начин. Господи, ти си мощен и силен да разрешиш тия проблеми, за да нема недоразумения между роднините. Смили се, Господи, и помилвай ги. Господи, молиме те за Валентин от Елин Пелин. Милост за този човек. Укроти духа му. Да не тормози майка си, да не тормози семейството си. Господи,
молиме ти сега за сестра Бистра, която сега е тръгнала в пътя на вярата, тя твърди, че е била атеистка, но е станало нещо с нея и тя търси да те намери и да те открие. И ти си казал някъде в Словото какво беше желанието ви да се отдалечите от мен. Сега десеторно го увеличете да се приближите към мене и аз ще ви помилвам и ще ви благословя. Молиме ти за всички наши братя, които са отклонили от вярата, отклонили от църквата, отклонили от Божието Слово. Помогни им да те намерят. Молиме ти и за сестра Здравка да не лети, да приема разни човешки учения, но да се държи за Словото и да не се хваща за един стих. Ти да й говориш, ти да доведеш и нейната сестра до покаяние. Ето тя твърди, че сестра е казала, баща, Бог не иска да ме привлече към себе си. Бог иска да те привлече, но ти не искаш. Затова открий се, Господи, да види къде ще се намира през вечността, ако си отиде без тебе. Затова те молим, нито един от нас, нито един, да не си замине от този свят без теб, Господи. Без теб нито един. Понеже си казал, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който повярва, ние сме повярвали. Но също ни пази да не се завличаме от греха, който лесно ни умотава. Смили се, Господи, за сестра Поли и майка й, и леля й, и целият дом и род, за това благодаяние, което вършат, и тия мирни договори направи да паднат на готова почва, на разорана почва и да дадат добър плод. Господи, благослови тия, които финансират печатането, тия, които го правят, които го обработват, благослови ръцете им и смамри съпротивата на дявола, който не желае нашия народ да се спасяват наши сънародници. Парализирай дейността на дявола, Господи, там, в печатница, между тези, които издават този мирен договор. Молиме те за ония наши братя, сестри, които разнасят Библии, Евангелия, които разпространяват благовестието. Молиме те за нашите брати и сестри, Господи, от цялата наша страна, по села и градове, където се проповядва Словото Божие, изливай Твоя дух върху народа, свещавай народа ни, събуждай народа ни, спасявай уния, които са се отклонили. Сега те молиме за Мартин, който е в Германия, и цери го, Господи. Молиме те за Мартин, сина на сестра Пикия. Вразуми го, срещни го, изобличи го, разкрий делата му и го върни от това гибелен път, в който е тръгнал. Спри го, Господи, да се опомни, да се свести и да се събуди като блудния син, да се извини на майка си. Където и да е, тя се притеснява, че баща му го е изгонил, 3-4 дена не се е прибирал. Господи, смирни се на тия деца, родени в евангелски църкви, израснали в църквата и лукавия ги завлича в този свят и ги погубва. Смили се за този човек, защото той дойде по миналата събота и каза, в голяма криза съм, молете се за мен, освободи го от тази криза, развържи го от този демон. Господи, помилвай ни, слава да бъде името. Сега те молим за народа ни, Господи, смили се над българския народ. Днеска или утре там ще решават да правят правителство и ние те молиме това правителство да бъде благословено. Хора, които обичат своя народ, не такива, които отиват правителството да грабят грабители, крадци и разбойници, но хора, които ще работят за доброто на твоя народ. Помилвай ги и благослови ги, Господи. Благослови и нас и домовете ни, привличай нашите роднини към себе си, привличай ги към себе си и прибавяй ги към
Спасяващите се, молиме те за дъщерите на брат Виктор, привлечи ги към себе си, спаси ги и помилвай ги. Молиме те за дъщерите на и сина на брат Георги и сестрата Менушка, особено те молиме за Петя. Господи, привлечи я към себе си. Господи, говори на сън и в нощно видение. Господи, помилвай я. Сина да вино, смили се за нея. Откри се, Господи, да те познае, да чуе гласа ти. И една твоя дума е достатъчна, за да изцери от всяка болка и от всяка немощ. Пази ни от грипните епидемии. Пази чадата си и чадата на чадата си. Господи, пази ни. Пази ни от природни бедствия, катастрофални земетресения и наводнения. Господи, помилвай ни, слава да бъде името ти. В Твоите ръце си оставяме ни от човек на човек, от душа на душа, от тяло на тяло. Изцерявай, Господи, премахвай всяка болка и всяко страдание по всички вътрешни органи. Изцерявай кости, стави, изцерявай болки, изцерявай, Господи, най-различни страдания и болести. И всичко това молим със съзнанието, че сме недостойни и безполезни Твоите слуги, но заради достоинството на Твоя единороден Син, Отче святи и праведни, молим Те да приемиш и нашата молитва, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия. Добре. Ама това е важно, да ни пази от лукавия. Така, казвам. Са, здравка. Сега, първо Тимотея, втора глава, именно место, където пише там, че Бог иска всички, да се спаса всички човеки и всички народ да познае истината. А във 2 Петро, некъде 3:9 пише, че не иска да познае един човек, но всички да отнат на покаяние. Да. Така че и така от мен това го така ми се припомни това нещо и така нещо отвътре се чини. Сестрата да чете Новия Завет и ясните прости неща, да ги помни, да ги изпълнява. А пътия дълбочинето иска да се обръща и да внимава в тех, да не се удари. Мартин, Германия, и след него пак имаше веднага един друг. Виждам брат Петър някаква стая, така обикновена, разрез на стаята. И тавана се огъва така, огъва, огъва, така се огъва, все едно нещо го натиска. Да, натиска да падне. По ума, ума му натиска дяло. И когато се молим за народа, Господи, благослови. Обаче аз чух такова нещо. Всичките, които ще благословят за благословение. Които са за благословение и ще ги благословят. Благословя, които са за благословение и ще благословя. Които са за изобличение и ще изоблича. Които са за отстраняване, ще отстраня. Това чувам, това казвам. Добре. Друг, има ли? Така, за майката на Гергана, виждам един малък самолет от тия старите самолети, лети високо в небето,
а небето е облачно, но той лети извън облаците. Под облаците лети. Молитвата отива в небето, не бой се. Така. За сестрата, която залита по човешки учения. Значи виждам едни човешки крака, насочени към тавана, облечени в бял панталон с черно-бели обувки. Какво ще рече, не знам. Еми, явно обърна на ръце вместо на крака, така. Така. За този човек, който е в голяма криза, да го спомена на края на молитвата, значи виждаме едни човешки устни. И под долната устна се виждат мехурчета. Не знам какво ще рече. Говори пълни глупости и кули майка си и ще яде бой за тая. Да, явно. За тия хуй. И когато се моли да мина Господ от глава на глава, се чува тържествена музика с хорово пригласяне. От типа на оперетна, по-правната музика. Моля Господ да се молим. Добре. И да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин.